Добър ден, дами и господа! Днешното ни предаване ще ви представя цвете, което е с изключително красиви цветове. Фаленопсис. Това е вид орхидея, наричана още нощна пеперуда. Разпространена е в Нова Гвинея, Азия и Австралия. Достига височина 50 см. Нежното, високо цветоносно стебло притежава няколко цвята, които се редуват целогодишно. В основата на цветоносното стъбло са разположени 4-5 широки, зелени, месести листа. Те подчертават още по-екзотично да изпъкне красотата на великолепните цветове. Образува псевдолуковица. Фаленопсисът е изключително красиво растение, но трябва да се гледа при подходящи условия, за да го задържите по-дълго в дома си. Тайната на успеха се крие в разликата между дневна и нощна температура. През зимата подходящата дневна температура са 18-20 градуса. През лятото дневна температура 20-22 градуса. И както вече споменах, нощната температура трябва да е с 10 градуса по-ниска от дневната. Фаленопсисът е влаголюбиво растение. Сутрин често пулверизирайте листата. От време на време почиствайте с влажна мека кърпа. Почвата трябва да е винаги влажна. Поливайте с престояла мека вода на стайна температура. Поставете саксията върху подложка с мокри камъчета. През лятото и пролетта фаленопсисът се подхранва със специална течна тор за орхидеи. През есента и зимата подхранването е веднъж в месеца. Нуждае се от много светлина. У дома я поставете на най-осветеното място. За да се предизвика цъфтеж, растението се нуждае от 10-15 часа дневна силна светлина. Понякога дава издънки, които се използват за размножаване. Присажда се само в краен случай, като саксията трябва да е прозрачна. Подсигурете добър дренаж, а почвата е специален орхидеев субстрат. Фаленопсисът е изключително красиво цвете, но в края на предаването не мога да се въздържа, за да ни ви покажа друг рядък вид орхидея – камбрия. Нейната височина е около метър. Восъчните цветове са доста по-дребни от тези на фаленопсисът, но за това пък са доста повече на брой. Камбрията е значително по-трудна за отглеждане. Но въпреки всичко, въпреки че тези прекрасни цветя се нуждаят от малко повече грижа и любов, опитайте да ги отгледате у дома, защото те ще ви зарадват с невероятно красивите си цветове. Орхидеята е също така и невероятен подарък. За днес това беше всичко от мен. До нови срещи!